Здравейте и аз да честитя празника от сърце. Темата много ме вълнуваше, защото тази година изведох седми клас и затова съм писала по нея. Започвам с думите на Жак Делор, който през 1981-1982 година е бил министър в кабинета на Франсуа Митеран. Не случайно казвам годините, защото ще видите това, което цитирам, че все още ние гоним тези цели 40 години по-късно. За да живее човек продуктивно и пълноценно, на него истински му е нужно да се научи да учи, да се научи да работи, да се научи да живее и да се научи да живее заедно с другите хора. Изключително актуални днес. Подготовката на седмокласниците за националното външно оценяване е процес, който стъпва върху трудолюбието, постоянството и положителното отношение от страна на всички заинтересовани – учители, ученици, родители, защото резултатите определят по-нататъчния път на младежите в живота. Системната подготовка е задължителна за овладяването на учебния материал по български език и литература, който е включен в учебната програма за националното външно оценяване в 7-ми клас на Министерство на образованието и науката. Нужно е преподавателите да затвърдят и надградят знанията на учениците за постигане на по-високи резултати на изпита за национално външно оценяване. Обучението по български език в 7-ми клас се осъществява така, че да се осигури задълбочаване на езиковите компетентности на учениците, което е започнало в предишните класове. Така, това е статистика за постиженията от националното външно оценяване, 7-ми клас в 23-то средно училище Фредерик Жолио-Кюри. Брой ученици, паралелките са 4. Брой ученици в тях 92-ма, 92-ма се явиха на изпита. Средният брой точки си е среден брой точки, 60,15. Процент ученици с ниски постижения от 0 до 35,5 точки 9%. Процент ученици с средни постижения 36 до 71,5 точки 63%. И процент на ученици с високи постижения от 72 до 100 точки 28%. От тях тези 28% видяхте днес какви ученици има. Моите са там. А нашите на училището са там. Учениците явили се на националното външно оценяване през учебната 2023-2024 година се обучаваха от разстояние в електронна среда през втория срок на четвърти клас и през първия срок на пети клас. На преден план излязоха проблеми, свързани с липсата на умения за учене и за разбиране на учебното съдържание. Ниска мотивация и склонност да се пропускат учебни часове. Нарастваща апатия и безразличие към учебния процес. Влошаване на дисциплината и нежелание за работа. Затруднения в личната организация и самоподготовката на учениците. Много ученици не пишеха домашна работа. Влошаване на социализацията на учениците, което оказа влияние върху резултатите от учебната дейност. Тази социализация после беше много трудно да се възстанови. Липсата на ангажираност с ученето се очерта като дългосрочна заплаха от влошаване на образователните резултати и промени трайно облика на паралелките. За да се преодолеят пропуските след преминаването в присъствено обучение, се предприеха стъпки за справяне с обучителните затруднения. Шести клас. В годишния учебен план бяха определени часове за разширена подготовка по български език и литература. През цялата учебна година в часовете за консултации се провеждаше допълнително обучение с основна насоченост към четирите езикови норми – правописна, граматична, пунктуационна, лексикална. Част от най-мотивираните ученици участваха в Олимпиада по български език и литература на училищно ниво. Поддържаше се постоянен контакт с родителите, за да бъдат запознати както с постиженията на учениците, така и с пропуските, които трябваше своевременно да бъдат компенсирани.
Взаимодействието с родителите беше един от факторите, който гарантира в голяма степен качество на образователния процес и удовлетворение от изявите на учениците. Повярвайте ми, близките ми отношения с родителите бяха много важни, те да мотивират своите деца да учат. Седми клас. Годишния учебен план отново бяха определени часове за разширена подготовка по български език и литература. В часовете за консултации се провеждаше допълнително обучение, като учениците с слаби резултати бяха задължени да присъстват. Учениците бяха включвани в часа като активни участници за осъществяване на максимална интерактивност. Провеждаха се практически занимания и се възлагаха проектни задачи. Увеличиха се часовете за упражнения с прилагане на иновативни техники, за да се привлече и задържи вниманието на учениците. Акцентира се върху формиращото оценяване с цел бърза обратна връзка, за да се установи къде са пропуските в овладяването на учебния материал. Отново се поддържаше редовна и конструктивна комуникация с родителите, не само на родителските срещи, и тази връзка с тях помогна много за повишаване мотивацията на учениците да се представят подобаващо на изпита. Сформира се група за занимания по интереси под надслов, подготвени за националното външно оценяване с тематична област езиков свят. В групата ежеседмично се провеждаха тренировъчни тестове по модела на националното външно оценяване за затвърждаване на знанията по български език, усвоени в часовете за общообразователна подготовка. Групата за занимания по интереси се очерта като успешен модел за оптимизиране на обучението по български език. Ученици, които имаха по-скоро ниски постижения, след включването в групата преминаха към учениците, които на изпита показаха средни постижения. За съжаление, този модел не проработи при някои ученици от целевата група и те си останаха със слаби резултати. Учениците със слаби резултати не пожелаха да участват в групата и за това свое решение, за съжаление, бяха подкрепени от своите родители. В края на учебната година се проведе пробен изпит по модела на националното външно оценяване за всички ученици. Изпитът не се отличаваше от този на Министерство на образованието и науката, а учениците показаха резултати сходни с резултатите от самия изпит, което е видно от следната графика. Национално външно оценяване, четирите паралелки са дадени, резултатите на четирите паралелки. Накрая се вижда, че наистина резултатите са сходни, защото това са общите резултати за четирите паралелки, като се сравнят. През цялата учебна година важна беше подкрепата от страна на колегите от методическото обединение и най-вече от страна на нейния председател, не само чрез предоставяне на дидактически материали, които бяха използвани в работата с всички седмокласници, а и с насоки за подготовката на учещите. Това способства за преодоляването на съществуващите в работата трудности, свързани с обучението на подрастващите. Край на срока беше налице мобилизиране за работа, подобряване на дисциплината и по-голяма посещаемост на консултациите по предмет от страна на учениците. Резултатите, показани на изпита за националното външно оценяване, насочват към извода, че обучението по български език непрекъснато е в състояние на преход, защото се налага да се вписва в практиките, идващи от традицията, но едновременно с това е необходимо да се постави във връзка с непрекъснато променящите се европейски и световни политики. Благодаря ви за вниманието.